Данните на полицията показват, че за последните три години в област Шумен телефонните измамници са успели да измъкнат близо 500 000 лева от доверчиви граждани. Въпреки че тази година броят на ало измамите е намалял, предадените суми са в размер на близо 100 000 лева. Само за 30 минути днес в дежурната част на областна дирекция на МВР Шумен са приети над 10 обаждания, в които потърпевши съобщават, че са ги търсили от полицията с молба да съдействат за залавяне на измамници. Схемата е добре известна. Мошенниците се представят за униформени и молят за съдействие. Указанията към хората са да съберат на едно място всички пари и ценности, да ги сложат в торба и да чакат нови разпореждания. Сценарият продължава с обяснението, че когато стане ясно, че измамниците са на адреса, торбата трябва да се остави пред вратата, за да могат спецполицаите да хванат извършителите на място. От полицията отново призовават гражданите да не се доверяват на непознати и по никакъв начин да не предоставят лични данни за себе си и близките си, да не съобщават къде живеят и с какви пари разполагат.